Здравейте, аз съм Леончо и в това видео ще направя профил на героя Исаги Йойчи. И ако искате още видеа на Булуок, се абонирайте за канала. Нека започваме. Исаги е спокоен и като цяло има дружелюбен и весел характер. Но неговите прости и невинни навици често лазят по нервите на хората около него. В началото на Булуок Исаги е изключително несигурен в себе си. Е вторият най-нисък играч в Булуок. С течение на времето Исаги развива по-настоятелно присъствие на и извън терена, превръщайки се в основата на отбор Z и печелейки уважението на някои от най-добрите играчи в Булуок. Исаги създава идеални игри и шансове, като използва своето пространствено съзнание, за да види терена като цяло и играчите на него. С разбирането си за всички играчи, той използва движенията си извън топката, за да заема празни пространства или да създава опасни такива, и за да формира идеални игри за своите съотборници. Със своя рефлекс и подобрена визия, Исаги е в състояние да създаде пиеси възможни само за него, благодарение на връзките и времето си за игра. Повечето от видните играчи в Булуок Исаги е в състояние да извлече най-доброто от своите съотборници, като ги приуни да изпълняват игри, за да може той да атакува, за да изпълни директен удар или удар от воле. Исаги първо оценява позициите на защитниците и траекторията на топката, след като нанася мощен ритник върху точката на удара на топката, за да отбележи чист гол. Правейки това, Исаги избягва да обмисля прекалено позиционирането и следващия си ход може просто да вкара чист удар без намеса. Използвайки своето пространствено усещане, Исаги инстинктивно разпознава мириса на гол, който се излъчва от ключови играчи от неговата прогноза. Чао!